Благодаря за представянето и за поканата, че имам възможност да разкажа за нещо, което с удоволствие работи почти 20 години. И в тази така презентация ще се опитам, оказа, че не мога да представя всичко, което искам, за да се вместя в някакви разумни граници. Да ви представя така една малка част от това, което успях да се докосна, да проуча или да видя по време на моите така занимания с древните бозайници. Надявам се да ви е интересно. А, Куратор съм, уредник съм в Палеонтологичен музей Асеновград, който е част от Национален палеонтологичен музей, но всъщност отговарям, моята работа е свързана по-скоро с древните бозайници, не толкова с палеонтологията, която е в Асеновград. И отговарям за колекцията от древни бозайници в музея. И само как се сменят слайдовете. А, добре. И ще ви разкажа за а, древните бозайници, какво представляват древните бозайници. Това не е някаква, това е една условна група, всъщност, а, сборна, която обединява гризачите и насекоманите бозайници, които съставят така едно 50% от всички известни бозайници, взети заедно, които към 2024 година броят повече от 6500 бозайници. И тази група, наистина много голяма и разнообразна група, обединява почти 50% от това разнообразие. Тук на този слайд съм избрал някои мои снимки на една полевка, подземна полевка, която се среща в България. Тази мишчица горе в десния ъгъл е една домашна, алжирска домашна мишка, която съм снимал в Южна Испания. А това долу пък е едно странно създание, наречено тушканчик, дългур тушканчик, който живее и се среща естествено в Гоби. Тази снимка, бил съм в Монголия, ще ви разкажа, не можах да го видя това животинче. И си направена в зоопарка в Москва, където има голяма колекция от древни бозайници. Размера, казвам колекция, но всъщност това е една огромна сграда, мисля, че беше 4-5 етажна сграда, в която се поддържат живи колекции от древни бозайници. В експозицията в зоопарка може да видите много малка част. Основно там са разработват протоколи за размножаване на редки видове. Има различни програми, които основно консервационни и работят с тях. Една от тях беше с този тушканчик. Не знам дали сте гледали първата серия на Дюн. Там имаше едно странно създание, което излизаше от пясъка. И вероятно това е прототипа на това съзнание, което се появява във филма. На латински Елхориотес назо. Наистина много странно. Животинче живее в пустините и скача. Буквално като кенгуру, има дълга опашчица, на което има така една бяло-черно пискилче, наречено още флаг, което завършва. И другата група са а, насекомоядните бозайници, които тук се обединяват почти 600 вида. Това са различни видове земеровки, картици, тералежи. Земеровки са най-голямата група в насекомоядните бозайници. В миналото тук са включени много различни. В миналото са се включвали и други видове, като а, е, едни картици златни картици, хризопориди от Южна Африка, слонски семеровки. Буквално нещо, което не е било ясно таксономически, буквално са го слагали. Било нещо като ковче за буклук за такива неясни в таксономично отношение видове, но с навлизането на молекулярните методи, така вече има по-стройна структура тази група. Насекомоядни бозайници, тералежи, земеровки, една белозъбка, голяма белозъбка от Испания, Круцидора русула, нашият тералеж, Еринацеус романикус. И колко пък да са дребни тези малки бозайници? Ето една от най-дребния бозайник е турската земеровка, която е буквално на върха на вашия пръст може да се събере, тежи около 2 грама. Съща се и България, основно в юго-источна България,
вероятно навлиза тук последните 40-50 години. Ето почти в а, цялата юго-источна България се среща. Трудно се вижда или улавя дори от на специалистите. Тя е доста дребна и дори не може да задействат традиционните капани, които се използват. Но затова пък някои сови са добри колектори и събирачи на този дървен бозайник и основно неговото съвременно разпространение у нас се дължи на материали от погадки на забулена сова. И бобъра, който пък достига до над 20 кг, може да достигне също, дори 30 кг. Представете каква е голяма разлика в размерите на тези древни бозайници. Изключително разнообразни в екологично отношение, наземни, подземни, водни, от тях също има. И откъде започва нашето приключение? Моята презентация ще е буквално така една разходка из Азия, Централна Азия, Европа, свързано с моята работа. Преди вече ще станат 16 години, да. И имах удоволствието, така да не кажа, моята първа експедиция, голяма научна експедиция, която имах удоволствие да участвам и първото ми така сериозна работа с тези древни бозайници да стартира от Централна Монголия, където имах възможността с колеги оттам да проучваме а, биологията на няколко вида всъщност древни бозайници, които са основна храна на ловния сокол. Трябваше да проучваме тяхната численост, динамика. Имахме няколко избрани статистически а, площадки, на които да извършваме улов, маркиране, повторен улов, за да изчислим а, численост на тези бозайници. Ще ви покажа малко по-нататък. Това буквално кацнах в Улан Батор и на вечер да се залагаме капани, да проучваме древните бозайници. А, Това е една традиционна монголска юрта, а това е нашия водоизточник, от който всяка седмица ходихме да събираме вода, като бързахме да изпреварим конете, които също се навъртат коне, кози и крави наоколо, за да съберем вода. Внимателно се събира всичко в туби, алуминиеви съдове. Водата се преваряваше, след това пием монголски чай с овнишка, лой, черен чай и различни билки вътре. Как изглежда нашата юрта вътре в Монголия? Една печица, на която се готвиш и се топлеше. Това до него е едно метално казанче, в което се съхраняваха нашите всъщност нямаше дърва, събирахме изсушени кравишки конски екскременти отвън и това нещо се оказа, че е наистина много свещено. Там може да се държат само тези екскременти, не може да се използва нито за изхвърляне никакви други отпадъци, опаковки от храна, вафли, нищо. Това нещо те топли 10-15 минути и след това буквално изгаря всичко и мръзнеш цяла сутрин до сутринта, цяла вечер. Юрдата е подредена те се използва и като склад за съхранение на храна, екипировка. Тук има, мисля, че беше овца, която бяха приготвили предишния ден. Там а, ресурса, който е изключително много се цени, нищо не се хвърля. Овцата се убива по специален начин, капка от кръвта не се губи, събира се внимателно с едни малки панички, които след това се прави една кръвавица от нея с малко лук, брашно и се вари тук в този съд и абсолютно всичко се оползотворяваше. От овцата, козата. М, Традиционна юрта, как изглежда, легло и навсякъде имаше телевизор в тях. Тук е малко по-украсена, нашите нямаха толкова удобства. Бяхме около 10 човека в юртата с студенти, биолози, колеги, които бяха там. Тук бяха дошли също
колеги, професори от университета в Улан Батор, за да нагледат студентите. А този господин с акордиона знаеше руски и почти, мисля, че на втория ден, след като запознахме, ни изпя песента от "Ние сме на всеки километър". Аз дори не я знаех. Той е на чист български и изпя цялата, което беше нещо невероятно. Не знаех, че филма е достигнал до Монголия, централната част на Монголия. А, юртите са обикновено в доста на вътрешността на страната. Монголия е доста безлюдна страна. Можеш по седмици да обикалиш и да не видиш човек в степите и полупустините. Това са модерните вече монголски коне. Всеки има а, така. Зависи кой какво може да си позволи. Стари иже, руски мотори или китайски мотори, които се украсяват, оборудват се с панделки. Всеки от тези съвременни номади има малко бинокълче на, на врата, следят стадата, въпреки че не е ни обособено ясно граница на земята, всеки знае къде му е стадото и къде е на съседа му. Това беше колегата, с който проучвахме древните бозайници. Там бях май и юни, въпреки това май имаше доста снеговалеж и температурата, денонощната амплитуда беше наистина границите на 25-30 градуса. През деня можеше да е 20-25 градуса, вечер да падат температурите до 5-10 градуса. Това беше всъщност нашия основен обект. Наистина имаше доста, така бих казал, просто съобщество от дребни бозайници. Бяха три вида дребни бозайници. Тази полевка на Бранд прилича като нашите сиви полевки или по-скоро на нашите хартингова полевка, подобна на окраска и на цвят. С колегата работихме на няколко плота с 100 капана, това, което виждате долу, един капан, който а, казва се тип Шерман, с който ловяхме животните, маркирахме ги, пускахме ги и така 3 дена за всяка площадка, за да имаме някаква представа за числеността, динамиката, за това продължи и следващите години и сезони. Това проучване, измервахме тегло, възраст, пол и ги освобождавахме животинчетата. Това пък другото, това е същата полевка на Бранта. Това са едни мини хамстери, които сте виждали вероятно в магазините, които зоомагазините се продават. Фудопус, те са три вида. Този е хамстърче на Камп Бели. Тези, които този, вероятно, и още един негов роднина се използват. Всъщност, те и трите вида се използват като домашни любимци. Хамстер на Роборовски и джунгарското хомиче. Ето такива древни, това може да видите, това са екскременти мисля, че бяха на овце или на кози, които бяха там. Една, една планинска полевка, много подобна на нашата снежна полевка, Алтикола семекано се казва, с доста сивкава, пухкава полевчица с дълги мустаци. Това е жилището. Там е доста открито, както забелязахте. Няма никакви дървета, хращета и духа ужасен вятър. Абсолютно се пронизваш вятър. Няма къде да се скриеш там. Кола, юрта, дрехи, този вятър проникваше навсякъде. И за да се предпази от този силен вятър, тази поливка събира малки камъчета и си прави стена, за да затвори пространствата между този камък. Слепва ги с урина и с екскременти. Не знам, някой да дали си спомня, едно време имаше едно лекарство, пенкелер, мумио, което се прави всъщност от екскрементите и сушените екскременти на тази полевка, които и нейни роднини. Те са около 12 вида, 15, зависи коя систематика се използва, които живеят от така Централна Азия до Далечния изток и с тях се залепва тези малки камъчета си правише преграда, тази полевка.
Другите животинчета, които бяха в това съобщество, е този монголски джербил, който също си е така много известен а, и сред така любителите на терариуми в Европа. Но това е в природата. Понякога, като се събудихме сутрин в юртата, някое такова любопитно лице те гледа и се чуди на теб. Влизаха и в юртата и идваха до нас. А това е тушканчик, сибирски тушканчик, който а, живееше а, степите и полупустините на Централна Азия. Те са нощно активни, трудно се ловят, основно се ловят на ръка вечер, като се гонят с пеша, бягаш след него с сак ентомологичен или шапка, за да го хванеш. Не влизаха в никакъв капан тези животни. Имахме няколко десетки хиляди капан денонощия. Тези са доста големи, наистина могат да тичат доста бързо и да избягат от теб. Типични за Централна Азия са тези цялото семейство тушканчици. И това беше всъщност основният обект, който се проучваше и мониторираше, ловния сокол. А, а, Там това е местообитанието, как изглежда и няма никакво храще, нито дърво, обаче е пълно с тази полевка, която ви показах, което беше навсякъде. И някога беше. Затова пък монголските колеги бяха направили такива изкуствени гнездилки, около 2 метра високи, един а, варел разполовен на две, в него се намираха гнездо. Там всъщност гнездяха още гарвани, а, един вид мишелов, киркенещета, като нашите, тук ловен сокол с неговите малки. Той също се мониторираше, а, маркираше се всеки един. Понякога се намираха и такива малки скали, на които всяка една от тях, където имаше скаличка, беше заета и имаше гнездо на някоя хищна птица или на гарва. Това пък долу на земята е голямо, едно гнездо на степен орел, който събираше буквално всичко, както виждате, за гнездови материал, каквото намериш, дори такава играчка детска, не знам, някакво търкало. Имаше нож, цетка, всякакви отпадъци, каквото можеш, явно е събирал и е намирал много около. Гнездото е буквално на земята, не е нито на някакво недостъпно място. Юртата, която беше някакви странни знаци, отиваш в населено място. Юртата, която се заключваше, буквално беше като палатка, която можеш да минеш и да влезнеш отзад. Живеехме близост до едно семейство номади, възрастни. Техните внуци идваха юни месец, юли по време на вакансиите и стояха при тях. Също се грижиха и помагаха в отглеждането, гоненето, припирането на животните в а, Монголия. Следващата година имах удоволствие пък да отида в Казахстан и да работя 2 месеца, пак покрай линията на този ловен сокол. Трябваше да изследвам храната на ловния сокол в Бет Пагдала, една глинеста пустиня на запад от езерото Балхаш. Една огромна страна, почти 10 пъти по-голяма от България. Наистина разстоянията са неописуеми. Основната част беше в тази част, централната, Бетпагдала, пустинята Казалкун, близо до Узбекистан, което се намира между Амударя и Сърдаря. Една глинеста пустиня. Това е насипен път, но основната част е а, така, което растеше едно дребно храстче, доста сухо, горещо място. Там също това е гнездо на един от мишеловите, които гнездяха там. Мисля, че е Саксаул, да, или Тамарекс, мисля, че е Саксаул. Да,
храще по-скоро, което така използвахме и за готвяне на него и за приготвяне на храна. Ловния сокол, който се мониторираше, събирахме материали по гадки, аз трябваше да събирам и всичко това и да го изследвам след това. Всъщност стана тема и на моята дисертация. Храната на ловния сокол. А, Огъня, в който в пустинята малко място, на което може да си направите гъмнатина, части от саксула, мисля, че му казаха желязно дърво, което си може да готвиш, да пиеха с огромни количества черен чай. Една местна юрта, тук трябваше да ремонтираме колата, която се щупи. Изкарахме няколко дена на близост до населено място. Не беше и село с няколко юрти. Пихме кумис, ядохме овнешко, балхаш, риба, която си успяхме да купим. А, Нормална теренна обстановка, хапвахме набързо и продължаваме нататък. Гнездо на степен орел също буквално на земята по този стълб, а пътя може да видите къде преминаваше и пътя през пустинята. Мисля, че орела го нямаше, имаше някаква проблем през тази година. Изобщо популацията на степни орел в Казахстан и някои други хищни птици намаляха. И тушканците, които скачаха вечер из пустинята, буквално като малки копия на кенгура, които се разхождат. След залез слънце излизаха. Това е един еморанчик, а този е всъщност роднина и двата са от един и същи род Пигеретмус. А, Живеят в така просто изкопани дупчици, без някакви разклонения на дълбочина 50 см до метър. Спят също зимен в пустинята зимата. Тази част на Централна Азия става доста студено. Тези животни хибернират. Хранят се основно с растителна храна, насекоми. От други от тази групата на тушканчета, телум, степния гами, един щитомор около нас, около а, палатката ни. Оттам тръгнахме към Казалкум с херпатолози, които трябваше да събират проби и търсиха по-скоро ходища на, на варан, степния варан Гризеус. Пустинята буквално са такива зарасли пясъци с ефемероиди, разни тривички, които просто вегетират за няколко седмици след буквално изсъхват и могат да бъдат много опасни и да се запали. С това всичкото имахме такъв доста. А, за съжаление, успяхме да го овладеем пожар, докато си готвихме. Трябваше да изгасим пожара, изскочи малко искра, буквално това всичко. Щеше да изгори и да обхване колата, която беше в центъра на този пожар. Доста често се случваше да закъсаме в тези пясъци. Част от животните, които живеят в Казахстан, един странен лалугер, дългопръс лалугер, няма общо с нашите лалугери, дори отделно подсемейство. Спермофилопсис, лептодактилус, това пак е един малък тушканчик, алатарга, елатер се казва. Доста, доста пъргари могат да бъдат. Както ви казвам, не се хващат в никакви капани. Затова не понякога тичахме доста след тях, докато ги изморят и за да ги снимат. Или просто да го видим и да го определим. Трудно понякога може да има много близки видове, които не могат да се определят само с а, снимка. Един от тези пустинни зайци, Лепостолай, това също е малкият ушканчик. По пясъци се разхождаха тези малки гущерчета. Френоцефалос, този стинкове геккон, който мисля, че доста известно терариумно животно, но го видиш в естествена среда, беше наистина впечатляващо. Много красиви животни. Остинарки. И разбира се, успяхме да хванем един беше така около 1,50 м, 1,80 м. Степната гама, която се изкачва на някоя малко краще, за да не изгори.
И трябваше и вода да се набавяме. Това са... Имаше някакви кладенци много дълбоки в пустинята. Обикновено това са стопан, около тях има стопанства животновъдни, които фермери с овце, с кози, с които се с които живеят около тях. Имаше голям ремък, в който не знам по какъв начин се а, донасяха водата и се събираха в едно голямо корито. Наистина голям лукс да намериш хубава вода. Там има доста засолени езера, които не можеш да изобщо да използваш, засолени почви, където изобщо не можеш да пиеш тази вода дори с преваряване. И да се върнем към Балканите. Нещо по-близо до нас. Ам, Една кратка справка за Балканите, географска. Тук се срещат почти 115 вида бозайници. Наистина едно от местата с голямо биоразнообразие сред бозайниците. Доста ендемични видове, които се срещат само тук или така или иначе са супер ендемични. Един списък от древни бозайници, които се срещат само тук на Балканите и никъде другаде. М, Ни така хора биоразнообразието и на Балканите и надолу, може би, Западните Балкани, ето нашата страна, юго-источна, нали, с места като а, голяма концентрация и интерес за проучване на бозайници, някои ендемични видове, една скална мишка, която живее по долината на Струма и Места, като се изкачва доста на север, може да стигне до Кюстендил. Наистина много странна, елегантна, голяма мишчица с дълги мустаци, сиви. Живее доста локално и имат много малки индивидуални участъци. Буквално може да сте много близо до нея и да не успеете да ловите няколко. Имат наистина няколко десетки метра индивидуални участъци, живеят на семейни групи. Доброжанският хомек или хамстер, който се среща е ендемит само за а, долното течение на Дунав, среща се Добруджа и Дунавската равнина. Има няколко находки, две находки в юго-источна част на България. Един нов вид картица, който с колеги успяхме да опишем преди вече 6 години ще стане от Балканите. Това мисля, че предпоследния вид след нас описаха още един вид прилеп преди няколко години. Беше за Европа, което наистина беше си е сензация. Фауната на Европа е може би най-добре бозайната фауна. Флора може би е най-добре проучената изобщо в света. Повече от 300 години, дори още преди Линей се проучват бозайниците на България. И след така това описание, че а, започнах и да се занимавам и исках да разбера другите видове картици, като различия, като биология. Затова се пътувах доста по Балканите, Апенините, Иберийски полуостров, за да проучваме и да решаваме проблеми основно с таксономията, и разпознаването си черни, кадифени, външно, дори вътрешно, абсолютно понякога неразличими дори за специалисти. В момента с колеги от чужбина работим върху няколко така проекта за а, основно морфология на картиците от Европа и Мала Азия. Така интересен ми още повече задълбочи към тази група. И по върховете на нашите планини, Рила, Родопите, Витоша, дори пък се срещате ни на една снежна полевка. Не знам, тя е доста любопитна. Понякога, мисля, че до Триградското ждрило, до Дяволското гърло, доста често я виждат и снимат. Поне няколко хора ми изпращаха снимки за някаква сило мишле, което се показва там. Там е доста карстово и живеят в кухините
на скалите. И от така, с едни колеги започнахме да проучваме филогеографията на тези снежни поливки. Същите са общо взето от Пиренеите до Кавказ и Иран, доста голям ареал, но петнисто разпространение, основно по планинските, високите части на големите планински вериги, доста фрагментирано разпространение имат, така буквално като островчета са а, в тази континентална част на Европа, Азия и са интересен обект за проучвания еволюционни, дори екологични проучвания, как влияят изменението на климата. След малко ще ви разкажа за един друг вид, който живеят. Тук имах удоволствието миналата година да пътувам до Черна гора. Това е една планина в Черна гора, много хубава. Динарската група. Тази полевка пък е от Македония, от Кора планина, част от Балканите също. А, доста голяма, интересна полевка с дълги мустачки. Както ще видите след малко, всички тези видове, които живеят по скалите, имат такава сивка окраска и много дълги мустачи, които вероятно служат за ориентиране в тези тесните пространства, пухините, дупките между а, камъните. Някои живеят в понори, като ето този следващия вид, който се нарича Балканска снежна полевка Динеромис Богданови, един палеоендемит. Външно много прилича на снежната полевка, както видяхме, но външно дори описан като нов вид снежна полевка, но следващите проучвания показва, че така неговите най-близки роднини са живели през плиоцена. Една, всъщност, единственият остатък на една линия плиомис, един така попада в съвременната сред така наречената живи фосили. Доста рядък вид. Среща се от на Западните Балкани, от Хърватска, Черна гора, Босна, Македония, като така така южно-источно е на находище на планината Галичица над между Преспа и Охрид. Малка планина, но там почти не е потвърждаван от повече от 40 години. Много интересна, едра и спокойна полевка, доста по-едра от снежната полевка, която ви показах, като тази. И вероятно изчезва. Все още никой не знае каква е главната причина с съкращава ария. Вероятно се е свързано с климатични промени, вероятно е свързано също с конкуренцията с снежната полевка, защото живеят в едни и същи местообитания. Ето какво е местообитанието на този вид. Това е планината Кораб, най-високата планина в Македония, горе някъде е границата с Албания. Тук, според македонците, се намира и най-високия непостоянен водопад в Европа. Непостоянен. В момента нямаше вода в този водопад. Това е Кобилено поле. Тук, тук всъщност проучвахме и търсихме този вид палеоендемит миналата година с колеги от Македония, които разработват момента и си изграждат един вариант на тяхната Натура 2000 мрежи. Трябваше да прочети такива редки видове като този. И връщаме се крачи към България и, така, и последните всъщност няколко, вече станат 7, повече от 7 години се занимава с проучването на сънливците в България, една група, да ни кажа, заради основна причина, заради която да се занимавам с дребни бозайници. И това е дори основният този виновник да се занимава с това. Един мешевиден сънливец, който също е ендемит за Балканите и България. Има няколко находища, тук са фосилни по западното крайбрежие на Анадола. Голяма част не са потвърждавани от доста отдавна. Основната част от неговия ареал е тук в Тракия, България, Турция. Буквално при 2 години беше установени в гръцката част, тук много близо до граница с България.
и, и, и Турция. Един вид много интересна и така история на откриване, преоткриване, всъщност неговите той е описан като фусилен вид от далеч от България, от една къснопленски седименти от една пещера в Палестина. След това е преоткрит като част от съвременната живата фауна. В зоологията това нещо е известно като Лазаров ефект, когато едни видове възкръсват от така мъртви видове възкръсват от а, съвременната фауна. Дълго време той е открит за първ път в България преди на 59-та година, намерен случайно от български учени тук в Свиленград, Западна Странджа, между Факия, Горно Ябълко, български учени паразитолози, които са правили холистични проучвания в района и са събирали данни за паразитологията. И след това дълго време остава не нерегистриран, основно чрез материали от погадки на заболена сола бяха известни негови единични находки, докато не преоткрихме едно негово находище през 2017 година. От тогава с колеги и приятели правим един мониторинг на тази популация. Малка популация в Сакар. Разположихме къщички, има разположени 70 къщички, които се оказа, че доста успешно се заемат от този сънливец. Заедно с още два вида сънливци имаме там. Горски и обикновен сънливец. Тук на снимката е това древно създание. Една майка с снимка ми, че от миналата година имаше майки с 7, 8, дори 10 малки. Доста. Оказва се, че се размножават само веднъж през годината. Имат много къс активен период. Доста обичат да си поспиват в къщичките и също са активни. Възрастните са активни само около 4-5 месеца. Събуждат се в края на април. Възрастните, първо са мъжките, след това женските. И необходими са няколко седмици да се подготвят сезон. Сънливче, събудил се в началото на май месец. Доста загубили са се около една трета, дори повече от теглото по време на хибернацията. А, Проучваме ги с тези къщички, които се мониторират всеки месец по няколко пъти, с живоловни капани, маркираме ги. С капаните, които ги използваме за тях, понякога ги пригризват и избягат от тях. Маркираме ги, знаеме, имаме представа за числеността, как се движи през годините, през сезоните, някаква популационна и възрастова структура. Както и казах, възни са активни само около 4-5 месеца и заспиват вече малките те, така, последните няколко седмици, месеци да се, и женските вече са заспали да си подготвят се ми за хибернацията и в края на септември, октомври вече заспиват всички. За съжаление, миналата година, това е как изглеждаше местообитанието на този вид, миналата година имаше голям пожар в това местообитание и буквално всичко изгоря точно в края на сезона, може би най-критичната част за младите животни. Това е буквално цялата територия, която обхвана пожара от миналата година в Сакар и все още не знаем какви са последствията за този вид и изобщо за всички бозайници там. И също беше голямо находище на костенурки, доста змии, редки видове. А, с Мешевидния Станливец живее заедно с този негов роднина на Градински, извинявайте, горски Станливец Градински, нямаме в България.
много характерна черна маска има и лесно се различава от останалите наши сънливци. М, Живее той също доста успешно в къщичките, въпреки това той си може да си построи гнезда от а, листа, сламки, доста така по-големи и не зависи толкова на къщичките. М, По време на пандемията се чудихме какво да направим и с едни колеги стартирахме един проект за филогеография на този вид, който среща от Централна Европа, някъде Австрия, Германия. Може би е изчезнал вече Латвия до Монголия достига. Това е вида сънливец с най-голям и обширен ареал. И започнахме да правим филогенетични проучвания, които все още са в етап на проучване и на прогрес. Имаме проби дори от Монголия и Афганистан. Успяхме да намерим в музейни колекции в Европа и Америка. Той също е обект на мониторинг, както ви казах, в тези къщички ги заема сутрин, когато особено лятото и есента, пролетта и късна и есен, температурата е ниска. В този пори понякога, за да го извадим от капана, трябва да го... Той е ето в такова без, безпомощно състояние, отнема няколко минути да го... Ако има къщичка или гнездо, да го поставим на безопасно място, за да не бъде изяден от хищник змии. Също има доста в района. На една от къщичките за толкова за вече 4 години мониторинг и няколко стотин проверки сме установили голям стрелец, настанил се в такава къщичка по време на един летен мониторинг. Отнема време да се събуди, но след няколко минути си е жизнен и вече може да избяга и се скрие на безопасно място. Или просто го връщаме в капана и го оставяме там с отворена вратичка. Къщичката с малки или пък възрастни, обикновено местата, които мониторираме, това е вида, който се бужда първи още в края на март. Вероятно, за да избяга конкуренция с останалите сънливци на това място, мишевиден, обикновен сънливец, които са по-едри от него. И честно казвам, не знаем какво става. Вероятно, заради конкуренцията, след това буквално изчезва от къщичките и от местата, които мониторираме. Къщичките са постоянно фиксирани през годините и не ги местим. Също и те биват маркирани, а, внимателно изтеглени, определени пол, възраст и освободени на същото място. Другия наш сънливец е лешниква, най-дребният сънливец. Тежи до 18-20 грама, при хибернация достига до 30 грама. За разлика от останалите, той е така предпочита живее а, не предпочита толкова стари гори, колкото живее в периферията на тях, където има на границата на гората, има добър подлез. Прави си много такива разнообразни гнезда. Мъжките и женските имат различни. Това е пролетно гнездо вероятно всъщност на мъжки сънливец, който е доста по-рехав. Женските, защото отглеждат малки, е малко по-голямо, доста по-компактно. И буквално живеят в планините. Това може би изглежда познато. Това са едни писти на Пирин. Миналата година, където се спуснахме, намерихме голямо количество от този вид, буквално по пистите, периферията тук долу. Живее дори в клековата зона на Пирин. Буквално ето такава. Това мисля, че е гнездо на женска, което е доста по-голямо и не толкова плътно и рехаво, могат да направят обикновено по няколко гнезда сънливците до 5-6 и за укритие, докато се разхождат вечер и с местообитанието си. За съжаление, следващата година просто не ги използват и строят нови гнезда, вероятно и заради паразити. За да не се... Пет колеги от Германия, които успя да намерите, бяха наистина много добри в откриването на тези гнезда.
Гнездата са наистина много добре прикрити по малини, капини, хращчета, тревички, папрати. Буквално, ако не се вгледаш, вероятно може да минеш, като може би една част от вас са се разхождали по пирини, са се спускали по пътеките, дори покрай пътя, край пътни места сме набирали гнезда. Лешникова сънливец прави много характерни изгризвания на лешника. Въпреки че се казва лешников сънливец, за да отвори този лешник, му отнема почти половин час, за разлика катерицата или обикновена сънливец, буквално с едно гризване разрушава черупката на лешника. Това е другия наш вид, обикновен сънливец. Той не прави такива гнезда, живее основно естествено в хралопи, кухини по дърветата, но като има кищички, ги взема и тях. Най-големият е най-едър наш сънливец, още известен като съсел. За разлика от другите, той е така много специализиран в хранително отношение. Основната част от неговата диета са жилади на буки а, на дъб в случая и така взето живота му се върти около тези растения. Особено при бука има такива пикове на всеки 4 години. Той дори така си позволява да не се размножава и дори да не е активен в тези години, може да спи до 10-11 месеца. Все още е загадка как така узнава, че няма годината няма да е добра за бука и изобщо не се събужда. Изобщо не инвестира енергия в размножаването си. Може да навлезе и навлиза доста често в къщи, хижи, близо до гората, където се намират. Той също е част в тази наша мониторингова програма в Юго-Источна България. И една характерна особеност, скоро колеги от Англия установиха, че може да живее до 14 години, дори 15, вероятно, заради тази особеност а, да, да прескача години, в които няма добра хранителна база и не се размножава. Това са изследвания, направени в природата. Това не е животно, което е отгледано и е живял в затворено, което наистина си е рекорд сред гризачите с такива размери да доживее до 15 години в природата. България все още не знаем. Имаме животни на 4-5 години. Напълно вероятно и тук да живее толкова. Само едно уточнение, че този сънливец не е естествен за Англия. Е интродуциран преди 120 години там в една горска област близо до Лондон. Но се така и се приспособява успешно към климата на острова. И сляпите кучета, това са гризачи, не са а, нямат общо с картиците. Доста често ме питат как да ги ловят и да ги махат, особено около градините. Това е нашето сляпо куче. Последните данни генетични показват, че вероятно има няколко вида дори в България. Не е само един вид. При него много характерно, че има различни хромозомни форми, които буквално се отличават по набор на хромозомен и морфология. А тук е едно голямо същинско куче, наистина от Украина, което достига до няколко килограми и половина. През последните години с колеги работим върху тези животинки. Те не са много така подземен начин на живот, изцяло са слепи и с доста ограничено. И този ендемит, за който ви казах, доброжанския хомек, който е обект на защита у нас и на проучване. Ето къде се среща съвременния ареал
в миналото се е срещал почти има данни фусилни от Западна Италия, това е някъде, може би, около Триест и близо до Словения. И след края на плейстоцена започва да се съкращава. Почти има данни от Гърция, Сърбия, от Турция, вероятно, където навлиза. Има при негови съвременни вида, като този златистия хамстер от Сирия, роднина на съвременните а, лабораторни и животни в зоомагазините, които виждате, но у нас този вид не е така опитомен. Се среща естествено в Дунавската равнина, Добруджа. Не се среща а, на, на север от Дунава. Е, Последните години с колеги и приятели се занимаваме и получваме неговото разпространение, което се оказа, че наистина този вид се повече се съкръщава. Има намаляне, дори изчезване от някои находища. Дребно, много симпатично хамстърче, не е много агресивен. Неговите естествени местообитания, степите и различни степни местообитания отдавна са изчезнали, са заменени от агроценози, предпочита разнообразни а, места с люцерна пшеница, за да използва различни като укритие или като хранителен ресурс. Това са дупки на този вид. А, в Люцерна, основно в Добруджа са тези снимки. Мисля, че това беше от мен, моята презентация. Един шиврин са, нали, добруджански хумък, моята ръка, който имах удоволствието наистина да хване, да държа. Благодаря за вниманието. Ние благодарим за чудесната презентация, която беше много интересна. Директно започвам с въпросите. Първият от Свети Дрова. Той беше зададен по време на тази част от презентацията, която касаеше Централна Азия. Мгм. И въпросът Ох, беше, освен хищни птици, други има ли? Вероятно, ако мога да си позволя да разширя въпроса, предполагам става дума за някакви други по-интересни така видове, които си наблюдавал, докато а, нали, сте проучвали мгм. дребните бозайници. Ти показа пустинарка или някакви Да, други. жерави имаше. Жерави, имаше, по-скоро на миграция имаше доста птици. Бяхме в началото на май, имаше доста миграция на едни даурийски червеноопашки. А, тази гаргата пирокоракс, червеноклюната, която живееше в селата там, буквално живееше под покривите. А, разни видове, които не се срещат тук, овесарки. Овесарка ембериза палас или беше една много дребна овесарка. И се опитвам да си спомня какво виждахме още друга. Бухаро също имаше близо, с които успяхме да съберем погадки. А, беше доста бедно към птици, наистина, това местообитание. Нямаше много водни пространства, басейни наоколо, суха степ, полупустиня бих казал. И може би затова само на миграция в началото на май месец имаше повече птици, които успяхме да видим. След... Да, нямаше. Може би и хранителната база беше съвсем нещожна за насекомоядни и зърноядни птиците. Добре. Следващия въпрос е от Нели Дончева. Здравейте, интересно ми е да науча кои са най-сериозните заплахи за опазване на местообитанията и биоразнообразието в Монголия и Киргистан. М. Какво е отношението на местните хора към природозащитата? А, за Киргистан не мога да коментирам, там не съм бил, но в Монголия, доколкото
Аз бях там. Место население наистина има голямо така респект към природата, уважение изобщо. А, Аз докато бях, и пък и след това не съм чул някога да е събирал, да си позволява да ходи да събира младите ловни соколчета. Имаше черни лешояди, които гнездяха много достъпно. И Монголия и Западна Монголия основно. И източен Казахстан все още има традиции. И обучават и правят фестивали с хищни птици, по-скоро на скални орли, които обучават за лов. А в Монголия, за съжаление, все още имат и квота за изнасяне на. Не мога. След последните години не съм проверявал, но за изнасяне на ловни соколи към Обединените арабски емирства, но местно население наистина имаха голям респект към природата и всичко, което ги заобикаляше. Имаше антилопи, джейрани, които идваха при вечер близо до нашия лагер, а, лисици, които живееха близо с мармоти. А, Основно се занимаваха наистина с животновъдство, това, което всеки се опитваше да изкара прехраната. Мисля, че живота там е наистина много суров. Това не може да се разбере от снимките, не знам колко от вас е било в Централна Азия, но там е наистина доста суров и природните условия, особено в зимата, са ужасни. Медицинска помощ, мисля, че минаваше веднъж на няколко месеца. Една кола, която трябва да намери къде си в това цялото поле Монгол. Номари, за да си живеят все още като номари там. Ние края на юни трябваше да преместим юрта, да събирахме всичко, храна, цялата юрта и се местиш на няколко десетки километра в следващото пасище, където може да има хубава трева за животните. Доколкото знам, последните години се развива доста активно и минното дело в Монголия. На част от моите колеги, биолози, май след това се преориентираха и започнаха да работят и в такъв тип проучвания за влиянието на тип екологични оценки, които се правиха за, за, това са някакви открити рудници, които се разкопаваха. Аз докато бях все още там нямаше такива, не съм бил свидетел на такива места, но да, Киргизстан не мога да коментирам, не съм бил в Киргизстан. Добре, от науката още един въпрос. Как Мгм. така ги снимате поливките и сънливците, след като те са доста динамични такива животинки? А, Мгм. Ами имат трикове. за тях става въпрос. Всичко тези защитените видове, които виждате, ние правим мониторинг, имаме разрешителни за тях, така че всичко е с разрешително, не сме ги ловили и всичко, което го ловим, го пускаме където сме го ловили. Този сънливец, примерно, който държи в ръката, е изваден от капан мониторинг сутрин, както ви казах. Понякога е студено и той изпада в топло и трябва да го затоплим в ръката. Понякога отнема минута-две, докато го събудим и да го пуснем. Хамстери, полевки, сега използвам различни трикове за тях, особено за полевките и за някои други животни. Голяма част всъщност всички снимки, които видяхте, са мои, с изключение на някои на етуската и на това, които съм иззел от интернет, са мои снимки. Това ми е хобито да снимам дребни бозайници. А, Използвам Lightbox, където пресъздавам местообитанието понякога, особено на тия скалните местообитания. И понякога не може да разберете, че има, че не е в естествено местообитание. То буквално става на мястото, където е ловено в животното. Няколко минути отделям, опитвам се да не стресирам животните. Има колеги, които могат да се карат цял ден да снимат. Примерно да си направят голям сет, няколко метра, да стоят цял ден на това местообитание, буквално на мястото да изкарат цял ден, за да снимат
правят няколко кадра. Аз не, няколко минути не искам да стресирам животните. Ако стане, стане. Ако не, следващия път ще имам възможност. Добре, моята колежка Нина задава въпрос по отношение на къщичките, дали те са направени по такъв начин, че да са адаптирани основно за сънливци или реално са отворени за повече видове. Ами, всъщност се направили за сънливци. И входа на къщичката е поставен и сочи ствола на дървото, за да не влизат пойни птици. И за толкова години, може би два или три пъти са големи синигери са загнездвали в тях. Сънливците, май никога така тия синигери не успяха да го гледат. Сънливците с удоволствие някакъв етап ги намираха и изяждаха малките или яйцата на синигера. Така че винаги с входа на те, не е много голяма къщичка, е поставен, за да сочи ствола на дървото и да не излизат пълни птици. Така че дизайн е направен само и специално за сънливци. Сега следващия въпрос е пак от Свети Димитрова. За съвет за поход за снимане, предполагам някакъв маршрут, някакво място, не знам. По сте въпроса, от има го конкретизираш. Аз към него Зависи бих как. задал още един въпрос. Една от мечтите ми е да снимам оризична мишка. Дали има някакво място, където са така по-гъста популация на оризични мишки, по-лесно би могло да се снима. Ами много различията между Пловдив и Пазарджик. И може би там доста, да, там е пълно. Но може би сега не е времето. Пролет. Даже есен може би най-доброто след е, прибирането на ориз. Едно време просто са отивали, се събирали, вдигали са балите от слама и се събирали. Те не са, много трудно се ловят с капани също. Има няколко дизайна. Капани, пък как да го сложиш високо на тръстиката, на пръчка, за да са покатери, да не е на земята. И би се ловят, да. Различна мишка. Относително спокойно. Всички тия животни, които видяхте, наистина, може би с изключение на големия сънливец, който е доста хаплив, могат спокойно, и съм ги държал в ръката, без никакъв проблем. Просто преди да го освободим, отпускам. И са наистина приятни обекти за снимане. М, Ето Добре, този хамстер е в ръката ми и съм го буквално го пуснахме след това. И това е снимка от земята. Това е снимка с телефон. Това е снимка с телефон. Това е снимка с телефон. Ето. да. Мгм. Добре, следващия въпрос е какви мерки и действия са приложими при опазването на тези видове извън защитените зони? М. А, за кои видео аз доста говорих и не знам, може би за сънливците, за Предполагам се за хамстерите. сънливците става въпрос. Тя Венета, ако иска, мога да се включи с микрофон, ако има. Ако мога да конкретизира, да иначе, че доста вижда за сънливци и за... А, Здравейте, благодаря. Да, беше за сънливците и както и за доброджанския комплекс също ми е интересно, тъй като сега в този район примерно, има някакъв бум на инвестиционни предложения за ветрогенератори и някои от тях са извън зоните, но все пак видовете не знаят границата на защитената зона. мгм. Да, те са в червената книга и са в Закон за биологично разнообразие, също дори да не са в натура зони. И... Ало? А, Тя Венета, мисля, че се изключи в момента. Мгм. Но мисля, че освен за сънливците, май като че ли фокуса беше за доброджанския хомяк. А, но той, щом е в червената книга, реално той е защитен навсякъде, независимо от това дали е в Мгм. територия или не, ама Е,
Отворих просто и аз чата, за да видя. Да. Ага. Добре, Достиг. следващия въпрос, ако искаш аз да ти ги задам, ако искаш си Да, ги да, да, да. изтегли. Мгм. Да, да. Така. Лори, благодари за изключително интересната презентация, както и Нели по-рано. Така, Георги Радев, здравейте, по какъв начин се откриват тези потайни гризачи и техните легови? По какви следи? Сега, съдейки по часа, който е зададен въпроса, пак става дума за санливците. Вероятно, или за хомяка, не знам. Ами, Той хомяк стана доста интересна тема. Помък мисля, че доста хора се интересуват и искат да го видят и да го снимат и да го държат. Не мога да разбера точно за кой става въпроса, но вероятно Ами и той пак, дори ако може Георги да се включи, за да така, прецизира въпроса. Мгм. Може и да няма микрофон, не знам. Добре, Георги. тук има един Георги, научен. знаете, по какъв начин откривате потайните гризачи? Ами всички тези бозайници, дреми, общо взето са наистина доста потайни и трябва да така познавате част от тяхната биология, екологични изисквания, къде да ги търсите. След това как да го примамате животното, с какви капани да го хванете, каква примамка. М, Някой път, да, дори не е нужен капан, за да го хванете, може и с ръка да го хванете. А, не знам точно за кой вид, така че бих го Ами, конкретизирал. Георги, ако мога да се включи, аз Мгм. междувременно задавам следващия въпрос от твой колега Мгм. от БАН, Данчо Кошев. Поздравления за интересната и съдържателна презентация. Смятате ли скоро да публикувате резултатите от вашите изследвания, свързани с хомиците? Това е първия въпрос. И втория, какви според вас са заплахите за тези два вида? Обикновен и черногръд хомяк. Мгм. Да, благодаря за интересния въпрос. Знам, че отдавна работим върху хамстерите. Мисля, че скоро публикацията ще види сега, тя е готова. Заплахите, вероятно, са много комплексни, освен с изменението на така естествените му местообитания, които са загубът на степни местообитания. Вероятно има климатични промени, които влияят върху съкръщаването, изолираност на популациите. Нашия обикновен хомък е изолиран, една много малка популация, останала изолирана от карпатската, от панонската популация, които са на няколко стотин километра от тук, буквално, да ни кажете. Тя всъщност е най-южната в ареала на вида в Европа. Вероятно този вид доживява тук. Без обмен и връзка с останалите популации не виждам наистина. Особено за този вид съм много скептичен. С такава откъснатост от останалите популации. Черноградия хомет, той вието същите. Той е ендемит, като ви казах началото среща в Дунавската равнина и Добруджа, но неговата популация има малка изолирана популация в Южна България. Там данните са от погадки на хищни птици, така че там, в Южна България, вероятно, някакъв остатък от по-широко разпространение през плейстоцена. Тя пък изобщо няма връзка с популацията от Северна България. Използването на пестициди, ротендициди в земеделието, монокултурите определено са голяма заплаха. Те обичат доста дори такива агроценоидно да са разнообразни, малки петнисти места, малко люцерна, малко царевица, малко житни култури, синори, за да поне да осигурят някакъв разнообразие от укритие и храна. Климатични, вероятно конкуренция с други видове. В статия даже коментираме и за сиви плъхове, които не са естествени, но живеят в нашите, особено в Северна България, нивите са доста чести. Има случаи, когато
примерно в Румъния, в дупка на сив плъх, дива популация на този бозайник, са открити няколко десетки хамстера, на 20 хамстера. Добруджански бяха намерени в румънска Добруджа. Така че проблеми от всяка и за този вид, и за двата вида са надвиснали и натиснали. Така. Нина задава също въпрос. Някои хапят, буйстват ли, като ги държите в ръка? А, а, Да, просто стана дума за Гриса обикновено. обикновено, да, той е доста хъплив, да. Имах охапване преди десетина години от този вид, въпреки че го хващам, за да го ме... а, Той е хап определено, не съм го виждал добро настроение, за да позволи да го хванеш, да го изтеглиш и да го маркираш. Но останалите са наистина доста спокойни. Дриоми са лешник пресъмнивец дори не прави опити да хапи. М, Оризична мишка, македонската мишка, спецелегус, степната домашна мишка. Те не правят дори опити. Спокойно. Полската мишка, имам няколко снимки. Спокойно могат да се хванат в ръка и да се държат и да ги видите. Ние също гледаме вкъщи чербили и те не хапят в общи линии. Джербили, да. Фотоволтаични паркове. Да, следващия въпрос, дали Ами, в мгм. Монголия има драма с фотоволтични паркове. Ами от 2008 година не съм бил там. Честно казвам, ми е трудно да следя какво става и с местообитанията там и с интересите, които са. Мисля, че в момента не съм това, което чета и следа за Монголия, въпреки че от 2008 не съм бил, аз продължавам да се интересувам за Монголия. Не съм чул да има такива интереси за фотоволтаични паркове. Там има много такива силен вятър и едни пясъчни бури, които отнасят всичко. Имахме няколко пъти в, в пустинята близо до Гоби беше. Буквално една пясъчна буря беше не застигнала. Трябваше бързо да се скрием в ласката, да метнем няколко пласта брезент отгоре. Всички бяхме въпреки това в колата. То много ситен пясък беше влезнал вътре и няколко дена хрупахме пясък от устата, от носа, от всякъде беше ужасно. И капаните отделно бяха отлетели на няколко километра. Седмица след това търсихме капани в пустинята. Аз предполагам, че не ли да го задава този въпрос в предишна презентация за египетския ришуят стана дума, че това се явява вече проблеми в Узбекистан, в смисъл в други Мгм. страни в Централна Колегите, Азия. да, от БРЗП ходят там, аз, да. Да, но явно в Узбекистан започва и там масово. Мгм. Руми Боянова също задава интересен въпрос. Кои видове сънливци в България са защитени? Мгм. А, Българското или европейското законодателство или от двете? Мишевидния и лешникове самиец. Ще Скоро видим. имаше предложение за включване на горски самиец в Закон за биологично разнообразие. Така, Жоро Радев да уточнява въпроса си, за който преди малко се Но и за чудихме. За другите видове. сънливците Ага. става така, но и за другите Ага. видове. А, Ем, да, аз предполагам, че все пак тук става дума и все пак улова с капани, не само търсене, нали, на най-различни видове следи от тяхната дейност, така че ами, а, за проблеми с сънливци и тук успях да видя хуманен начин, само няколко коментара и съвети на колеги от Германия, които също имат този проблем, не е само български. А това, което ме посъветваха миналата година, бяхме на
с тях на тази експедиция, която ви показах по Пирин Рила. Имаше колега и срещнахме а, някъде града Рила, близо до Паста бяхме. Спахме в мотел, че човека се оплака, че е затворил една част от сънищите, защото са изяли там всичко, кухнята, жици, каквото са имали, се е принудил да го затвори. Колегите от Германия му препоръчаха, че може да разпръскат. Те са живеят близо си има гора и основно си щекат по таваните и са наистина доста пискливи и тропат вече. Да разпръснат брашно с такова лют пипер по тавана или някакви много силни миризми. Те не обичат такива миризми, примерно с тамян или с нещо друго, но това трябва да се прави доста често, за да се прогони животното. А другият начин, както ви казах, да се хващат и да се преместят, но буквално винаги трябва някой зареден капан, защото следващото животно след като се освободи територията, идват други, ако са близо до гората. И няма просто. Имаше случай на един колега от Англия, той се занимава с тези, премахва сънливците в английските домове. Беше премахнал от една къща, мисля, че 56 или 60 сънливица за една година. Да. Да. Друго, да. За примамка какво да ползвате? Ябълка напоена с сливова ракия. Класическа примамка за глис-глис. Това използват всъщност в Словения. За да ги ловят, използват парченца ябълка, обаче хубава сливова ракия. Не Троянска. купешки, не е хубаво да мириш. Обича да има нещо ферментирал. Те много обичат и ферментирали плодове. За да ги ловим, да няколко така трика от как ги ловим. Слагаме някакво сладко, може шоколад течен, с овесени ядки, основно сладко от различни плодове, пъпеш, стъчено масло. Много добра примамка става за сънливците. Всъщност, всеки отделен вид група си имат някакви предпочитания. Може би трябва да направя презентация как ловим всеки отделен вид, защото понякога използваме различни примамки за различните видове, различни капани използваме. И така. Да. Имаме доста неща. Но да, това, което сънливци, може да са черни плъхове по тавани, може да са, не знам, доста неща. Скоро един колега беше писал да са черни плъхове. С фотокапан, да се види какво е. И да. Така, Нели Дончева споделя спомен. Детството си предполагам. Не мога да се въздържа да споделя. Първата ми среща с обикновен сънливец от Искърското дефиле на вилата, където явно беше свикнал с нашето присъствие и буквално взимаше орехови ядки от ръката ми. А, Детски спомени са наистина за цял живот. обикновен. Да, Обикновен сливица. Искат с фресинг. Ага, супер. Ами, да, една част от тях наистина изобщо не са предпазливи. Аз изкарам доста време с тях. Последните 4 години, няколко стотин дни съм изкарал, за да ги проучваме. Аз, колеги, не е само много усили. Понякога буквално ги виждате. Имало понякога отиваме да проверяваме капани, сънливеца си стои на дървото и излиза да се приготвя да излиза на нощна разходка. Буквално съм мишевиден сънливец, който съм го докосвал с пръста, съм го бутал, за да се избяга и да не го изяде нещо. Бриомиси, които този мускардинус, който го видяхте в това една част. Да, в къщичките понякога лесно се улавят. Горски сънливци. Този е сниман от няколко сантиметра, примерно. да, те като че ли са доста така доверчиви, защото аз участвах на времето в един проект за поставяне на къщички за а,
чухали и проектът не беше много успешен с чухалите, защото нито един не се беше заселил в тия къщички, които сложихме, но половината бяха заселени точно от горски сънливци и тогава аз си направих една доста богата картотека от снимки. Тъй като те животинките излизаха, снимахме ги и после се връщаха даже в самите Хм. Да, къщички за къщички. мухоловки, които знам, че са поставени в Странджа, източна Стара планина. Основно са заети от сънливци. Мухоловки не знам някой да не Ами, преживал в тях. аз много кратко те представих, но Данчо ще представя доста по-добре. Благодаря за точния и изчерпателен отговор на доктор Недялков, който е световно известен учен с огромен опит с дребните бозайници, картици, слепи кучета, сънливци, хомици и други, не само в България, но и по света. Палеозоолог, генетик и поведенчески еколог. С интерес очаквам следващата му презентация. Благодаря на Данчо, да. Благодаря. А, така, аз също имам няколко въпроса. А, да попитам за видовото име на тази новоописана а, картица Мартинорум. Откъде идва всъщност? Мгм. Ами, кръстихме на един руски учен, който работи дълго време на Балканите, Владимир Мартинов, негова чест. Но всъщност се оказа, че той е може би един от първите, които я намират, като 50. Той е работи основно по Балканите, описва Динаромиса, който видяхте, много видове и подвидове от Балканите. Описва и една картица Станковича също. Той работи с жена си и по-късно и сина му. Основно с жена си Елена Мартино работят на Балканите до 50-та година в Югославия. Между 50-та и 55-та година работят в България. И е кръстен в него чест. Наистина човек с така, бих казал, дал тласък изобщо на териологията на Балканите и възпитал цели поколения. Дори в България, когато идва по това време, в България няма професионални териолози. Между началото на 20 век до Втората световна война, основно немски колеги работят тук на Балканите. Този един от куриозните случаи на един немски учен Хенрих, който всъщност той намира първи мишелинен сънливец, улавя го в палатката си край Несебър. 1934 година го определя като млад градински сънливец. И работят основно немски учени. Бютихер, Нитхамър, още няколко колеги, които пропускам. Не е имал подготвени териолози. В бивша Югославия също той работи няколко години. Той е белгвардеец и бягат с жена си от Великата октомврийска революция. Буквално се хващат последния кораб. Той е бил биолог в Кримски заповедник в Украина. Буквално са имало заплаха за неговия живот през Истанбул. Стига до, до Сараево, мисля, че беше първата му спирка. Там работи, бил е общ работник, чистач в парка. Каквото е намерил в началото, след това взема позиция като зоолог. Много интересен човек. Да изкарват така по време свободните си време с жена си, наемат кераван от няколко молета магари, те обикалят планините на Балканите, за да събират, колекционират бозаници и да поручват. Все още има запазени материали в България, в колекциите на музеи и институти. Нещата, които ги направил, просто се открояват. Нещо, наистина, страхотен педантичен човек е бил и голям морфолог също и таксоном за бозайниците. Да решихме в негова чест. Всъщност, неговия каталог, който след смъртта си, след 50-та година, той идва в България и изкарва дълго време. 5 години изкара всъщност в България. Има няколко публикации също. Също търси Динаромиса в Пирин. Има експедиции с жена си за Витуша. Има описани няколко подвида от България. Има ловена дребна картица от Странджа по това време.
За съжаление, не можахме да намерим материала, може би изгубен. Успяхме да намерим само негова каталог. И решихме в негова чест всъщност да я кръстим тая картица на един голям учен изследовател на бозайната фауна на Балканите. Потно. Мгм. И още един въпрос имам за мишевидния сналивец. Защо е толкова кратък период на активност при него? В смисъл, това помага чисто Не еволюционно. знам. Еволюционно, може би, но така, последните години, чрез така сред изследователите на сванливците, е така една хипотеза, че хибернацията, изобщо това състояние, е служи като за избягване на хищничество. А, като един еволюционен механизъм на тая група да се предпазва от хищничество. Въпреки това не знам. Всъщност има много въпроси. Все още не знаем с какво се храни, дали има дали е толкова хранителен специалист. Има само проучване от лабораторни от Турция, колеги в университета Федер. Няма общо взето са му давали различна храна, е хапвал от всичко. Последните 3 години, вече 4, събирахме екскременти от къщички, от негови, които са в процес на анализ в момента. Имаме колега, който се занимава с ДНК на околната среда и в момента пробите са в лаборатория в Норвегия и се изолират. И всъщност са изолирани вече ДНК, просто са в процес на секвенации. Може би до края на годината да знаем точно има ли с какво се храни да, и какви са предпочитанията. Много, освен хищничество, въпреки че, не знам, странна ми е тази хипотеза. Има много още неща, които не знаем върху биологията. Но ще трябва още малко проучване да направим. Но в тази част, това не, въпреки това, тая хипотеза за хищничеството някак не се вързва, като има случаи на сънливци, примерно от Сицилия и Лешников сънливец и сънливци от Израел, горски сънливци, които изобщо не спят. Дори се размножават зимата. При тях няма хибернация, вероятно има някакво състояние на естивация по време на летните на а, летните горещини. Много не знам. Това е доста древна група. Най-ранните сънливци са известни от Еоцена преди 50 милиона години. Дали са били хибернаторите или е свързано с нещо с някакъв период през Плейстоцена, както се обясняват при миграциите на птиците. Много неизвестни неща. Не знам дали някога ще разберем всичко. Много благодаря от името на всички отново за презентацията. Беше много интересна. Всички отговори, които получихме, също бяха изчерпателни и така любопитни. Пожелавам ти успехи в откриването на отговори на въпросите, които стоят пред теб и науката, като естествено, като се открият тези отговори, вероятно ще имам други въпроси, Да, които човек винаги може да са ги породени от отговорите, ама това е интересното в общи линии. и отгресно зададени въпроси, да. Също пожелавам да нямат горски Благодаря. пожари в близките години, които да засягат тези така локално разпространени животинки, защото те явно са доста уязвими на Аз се всеки. надявам, че имат някакви изградени механизми. Тия пожари в Сакар, в Юго-Источна България май са често явление, може би природно миналото. Сега, тези пожари, които станаха, определено не са природно явление, са продуцирани от човек и дори се знае откъде е тръгнал пожар. Надявам се да имат някакви така приспособени, но още не знаем. Наистина ще разберем на сезона, поливия сезон, да започне след няколко месеца и ще видим какво е станало след. Буквално то стана в септември месец, когато животните бяха Да. вече заспали. Мгм. Да, то не знам, всичко ли изгоря като дървета или така А, подлеса основно? от леса изгоря. Дърветата, той е такъв космат дъб, който я може би изглежда устойчив на тия пожари, дебела кора.
Имаше няколко повалени дървета, но под леса абсолютно всичко изгоря, като храсти, драк, трънки, а, всичко, да, Еми, треви, всичко изгоря. то от Ма друга страна, буквално по границите изгоря, буквално по границите отидах, даже като чух за пожара, бях на място, пожарникарите и полицаите не ме пуснаха, казаха ми, следващи няколко дни няма как да отидете там, трябваше да изчакам седмица, за да отида да видя поражението на това нещо, като, да. Ето и къде последните 4 години с колеги и приятели изкарахме буквално няколко, не знам, може би десетки, а не са вече и стотици дни в проучване, мониторинг на този вид. М. ами, сигурно с данните, които съберете, ще са интересни. Ами да, тази година пак ще представим част от данните. Има конференция в Германия в края на септември месец. Така че ще анализираме и ще представим. Най-скрено успехи в работата ти. Благодарим Благодаря. Благодаря за така е, представа, предоставената възможност и интересната дискусия, която стана с презентацията. за повечето хора, които се присъединиха, ги знам по име. Това са наистина така сърцати природозащитници. Според мен получената информация ще им даде допълнителен тласък и мироглед. Вече да се оглеждат дребните бозайници, не само Със сигурност, може би сте били на голяма част от тия места, тези животни сте били покрай вас и не сте разбрали, че са около вас. Наистина са потайни, понякога трябва търпение, време, капани и правилното място, може би. всичко хубаво, лека вечер, бъди здрав. Хубава.